Здравейте, приятели, аз Ремир и ще покажа как си нагласите TeamSpeak. Значи, в Wizard и пишете вашето име тук. Така, моето е това. Така, аз написах моето име. Next. Push to talk. Маус бутон 1. Окей. Кликате, примерно с RCF или нещо му направя аз. И така. Вече може да проверите как се чувате, но един момент. Сега, виждате как се чувам. И давате долу и кликате Next. Какво Mute. Кликате примерно с F1, F2. Така, настроям го. И аз съм мейл, т.е. като че мъж. Кликате на Finish. Така. И вашият TeamSpeak е готов. Може да го затворите. Мога да влезам тук. Добре. Така, надявам се този клип да е харесал. Тук сме, коментирайте, абонирайте се, чунете и